Здравейте, пичове. Какво става? Стако. Така, скинем нещо, бъгна се. Да. Днес ще играм Minecraft. Виждате с Take It Mod. Искам да ви покажа някакви неща от за начало. Нещо лагва. Не знам що така. Да, исках да покажа. Да, скъпаната съм. Вот. Тук се чу. Някакъв крипър. Нещо. Окей. Така сега започвам. Като за начало. Ще ми махна. За начало искам да покажа някои неща. Ако искате, ще продължа с Take It. Някои неща първо да покажа. Така, първото е ето този Iron Chest. Сколко е голям. За да покажа как се прави. То Iron или? Добре. Добре, ето как се прави Iron Chest. Така, да видим. Знаем. Ето как се прави Silver Chest. Ето. Това мисля, че е Silver или Iron. Така. Ето това, което да покажа. И сега, първото е тази раничка. Може да се носите по всяко време в инвентара си. Нали? От лица. Може да си носите където искате с 10 бутона. И се отваряте някакви неща. В смисъл това е Ender Chest раница. Ender раница, нещо такова като Ender Chest. Така някакви неща се носа. Да. Нека остана в честа. Тя се прави така. Нали ето пламен прах. Ендер перл. Ето ставим тук. И сега към задна чест. Тук съм сложил някои айтемки. Брадата просто да покажа. Сапфирни меч. Да. Това са. Само да направя един. Всъщност какво правя? Един. Тук съм щупил на руда. Коя е тя? Печата. Какво забрах я мъга. Айде така. Силвър ли е? Май силвър ли? Да. Какво да кажа? Да, ще показвам айтемите. Айтемите да покажа. В смисъл, този мод може да си го сложите като с купената Minecraft. Ето, тук трябва да се пусна на гейм от него. Паяк. Да, това е сапфир. Това е сапфир. В смисъл, това е син сапфир, а това е зелен сапфир. Това е ръби. Пак такъв скъп. Тези. Това малко нещо, малко като ножче. Пак е меч. Може да се бити с него. Не е толкова силно, колкото мечовете. Брадвата. Ето брадата. Тя се е пак на едно ниво с това.
Какво? Така, да покажа тези предмети. Ма трябва да се посъмнявам. Ето, да покажа тук. Сега. Това са... Това са като поставки. С тук може да си правите много готини работи. Така като парпетче. Такива. Ето как се правят. Майте си. Така да се направи. Да ви покажа. Сега не знам къде са. За начало може да са такива, как да кажа, добре за постройки, за разни работи. Това е книга, поставка за книга. Може да слагате тук книгите, ето поставки, което е готино също. Сега да демонстрираме тези за как работят. Ето първо да покажем кирката. Колко бързо чупи. Нещо като диамантената. Ето. Забравя да кажа. Когато натиснете как може такова нещо? Фейл. Нищо. Окей. Ще направя дупка. После ще поправя. Ето демонстрира и кирката. Когато натиснете едновременно F3 и H и ви се показва на колко удара е кирката. Ето примерно 496 от 500 удара. Можете така да разбирате на колко дърва е кирката. Можете и без купената, без купена на Майнкрафт да го правите. Това мечовете като цяло. Ето този е по-силен от зеления и зеления фактически е по-силен от червения. Ето. Какво друго? Да. Enter chest-овете. При тях интересното е, че нали ставите си така работата, където и да сте. Но интересното е, че когато отворите един чест, се отваряте другите. Ето. Забелязахте ли? Отваряте се и другите честове. Което пак е нещо такова, как да кажа, не бъкани. Мога да го нарека е бък. А сега нещо интересно, ето да покажа как се прави, е това нещо като коса. Как да го кажа? Нещо такова като коса. Ама коса не е като коса, ами за нивите там. За това. И когато сега, ето да покажа как се прави. Това е сапфир. Изкопава се от тръбите. Става с другите айтеми. Са диамант, теснес. Ето, примерно златно. Ето се пак да демонстрирам. Ето. И как се ползва. Ето, примерно, взема едно. И сега цъкам просто на едното с 10 бутона. Опа. Гучу. What the fuck. Обърках се. Трябваше да съм на
на геймът нова. Извинете. Много ми е смотан днес, не знам що. Ама FPS ми пада готово. Да. Ще ми прах. И когато се пуснем на гейм когато натиснем и всичко би било, нали, изрязано. Те е готин. Така и с другите, но те е по-малък обсек. И да. Сега да се направим пак на какво правя да е. На геймод 1. Нека покажа сега. Да покажа нещо по-интересно. Така, тук вече видяхме. Ето това. Не е TNT, обикновен TNT. Ето как се прави. Ето. Тези неща са... Ето това как се прави. Ето. Това е по-малката бомба. Нъки. Това е много силно. Въобще не подкрепям. Тази бомба е много взривоопасна. Защото обсега и на взривяване е огромен. Ама огромен, ви казвам, много огромен. Ето, даже няма да е тук. Ще бъде някъде... къде бъде? Ето къде е. Омага. Какво става? Лаги. Ето, даже едничко само го паля. И сега идва лагът. Гледайте само какво става. И сега заби. Айде, честито. Сега, докато се оправи, да, как виждате, ето вижте на мапа, по-голяма дупка остави. Аз умирам, не умирам. Паднахме от 100. И ето вижте на мапа. Каква голяма дупка остави. Представете само една бомба от тая. Какво голямо място. Това е много голямо. Представете си, ако са повече, това направо ще бъде много страшно. Така, да покажа и нещо друго за мода. Ето тук, примерно, това представлява, когато го сложиш на един чест, да се показва, на златният чест, като го поставиш и го издига до нещо като диамантен чест. В смисъл, те са различни по събиране на... този дъжд ще го махна. Ето. Махнахме го. Спряме. Така, спряхме. И когато демек, който го сложим на златния чест, става на диамантен. Ето, вижте. Смисъл, те си имат различна големина на подбиране. В смисъл... Ето, сега ще покажа направо. Ето този колко подбира. Златният.
Айде примерно колко бира диамантеният, което е повече. Много готово. Сега поставяме ето. И този чест стана от златен, стана до диамантен чест. Така и с другите. Ето примерно сега да покажем Озадепс. Ето, става на сребърен. Това беше от този мод. Ако искате, мога да показвам и още от модовете. Мога да покажа мод на Hexit или на този. Давайте идеи за модове долу в коментарите. Ще ми бъде интересно да използвам тези модове. Да ви показвам инфо малко, поне и малко да е инфо за тях. Това беше от мен. Довиждане.